ти щом чак тук в село Поля ме пита, той вашата фирма ли беше? Голфа, нали нямаш да идваш, Нерес? Бах ти проклетта работа. Остай. Как да мина през странака, бе, да е? Там покрай голфици, брат. Нема много му има, брат. Аз ги оставих за 2 минути, вътре има на 40 минути. И база, майка, то в моята кола толкова свекали имаше умрат. Гледа ли са колко там на Занко са, брат? Дали ти чак там много? Ще падна. Може клип да направиш, купе. Ако мислиш, ще правя в момента. Правиш бе, стига не де, бе. Нашия... Отдолу пиши. Как да го пиши, бе? Хамалина тире. Не, висшиста скоби хамал. Не, инженера праскачка. И те става. Работя по специалността си, бе. Инженерът цепи яко. Да си сял винкел, бе. А? Да си сял винкел. Стомана сяк. Помпи, няма компресия, нещо. Има озрели малини, ако искате минете си. Да, ти пръскай ни да едем да се укъкаме. Тука, бе, там, бе, нататък. Не ще мра. Ти не бяга ли преди повече? Или ти място го нямаш преди? Не, имаше още насам няколко реда, ама... Ясно, значи били. Занко, къде ги изкубаха, бе? Кое? Нали някой ги изорали? Те на Гого... Вашите ли бяха или на Гого? На Гого ги напръскаха там с нещо. Те на Гого не бяха ли там някъде надолу? Мама им да еба. Фургон там. Между нея двете дръвчета. Той тъжата фургон не се види. Баровец ли? Пръска, вика, ящи, бе. Ама как за нататъка? Пак ти якия клип, дето стане. Да, бе, супер. Очаквайте го утре във Фейсбук. Утре. Защо толкова скъсно? Готов ли си, бе? Абе, Занко, тук има ли врати, бе? И врати, бе. Да идвам и да качваме тук у бараката. Какво да качвате, бе? Да идем, не! Врати за коса ти, брат. Ама да дойде чуча Минчо да ми напълни газа с олово,